Може би сте забелязали какво се случва през последните дни, но ако не, да започнем от началото. В миналото видео реагирах на това момиче, а именно Ясмин Дечева. И седмици по-късно получих този коментар, който явно е от нейната приятелка, която всъщност е Наталия. Това е съответното момиче, което ме нарича Лайнар. И Лайнар? В смисъл, какво искаш да кажеш с това? И това е Наталия Георгиева. Тя също има YouTube канал и е подобен като на Ясмин Дечева, само че тук е само шортс. И нали, може да видим, че прави клипчета подобно на Ясмин Дечева, след което момиченце след това видео ще съжаляваш защо ми написа коментара. Няма значение, да не си бавим времето, ами нека да видим първото и шорт клипче. Оп. Това е може би то. Така. Добре. Как да кажа, просто... Значи... Здравейте, сега ще ви покажа новите ми гримове. Хайде да видим тези нови гримове. Съжаляваш ли, сърцето ми изгуби? Ти си принцеса, аз съм с Какви заслуги, момче, в което ти дистанционните също ли са гримове? с лекота се влюби. Много яко видео. Много. Започваме от кучето, което сигурно се чуди как така е попаднал точно на този стопанин. Така, тук какво е това пак с кучето? Стига тормози кучето, Стига тормози кучето. Нали? Да. С черни очи? Да. С черна коса? Да. Нямаш сърце? Детето има сърце, ама ти нямаш душа. И последното и качено видео е това. Лело Бошки! Леля, ще викаш на чичо си. За тебе... Не, брат, знам текста. Не. Тя знае текста, да. Другата ми страна е ужасна. По-точно ми е подут зъба. И съм странна. То да ти кажа, и тук си странна, ама... Явно ти не си усетила в миналото видео, че правя просто реакция и поправям Ясминчето, твоята приятелка. Но след като ми каза Лайнар и по-точно това... Много ми е скучно. Лайнар, защо моята приятелка обиждаш, бе? Нека те... Предпоследното и ключе е това. Добре, кой те е питал? Той от другата страна си странна, ама, нали? И мене никой не ме пита. Ясно. Също може да се види, че това момиче гледа Алексите и то Андитка. Ама я да махнем тук повече да не получим страйк, нещо такова, защото нали знаем какви са другите. Значи е писала, че съм Лайняр, а в същото време ябище неща. Хай сега да се гримираме. Ясно. Ще се гримираме. Нищо. Вау.
Кой ти праща покана? Бро, тя верно си помисли, че прави СМР. СМР. Казах ли? Вау, много яко се чува, направо ми се доспива. Вау. По държането им може да забележим, че това дете е на 7-8 годинки. И ми казва, че съм лайнар. По-скоро в нейния начин лайняр. Оттекчих се наистина, не искам да си губя времето с това. Наталия Георгиева се казва това момиче. Можете също да се абонирате, нали? Може да й правя реакцията й, но може да се абонирате за нея. Не казвам нищо лошо, но просто ви казвам, защото после може да ви кажете, че съм я обиждала. Хей, обаче, виж, все пак предлагам да се абонирате за нея. Има 62 клипчета и 8 абонати. Нека да видим описание на канала. Здравейте, абонирайте се за всички мои канали. Ами, момиче, ако искаш някой да се абонира за всички твои канали, ами отбележи ги или просто кажи как се казват, за да може да се абонират. Канали, надявам се да ги знаете и за Ясето, Десито, Тедито, Магито, Митко, Матеевите, всички. Ясно, всички. Ами, това ясно мисля, че Ясмин Дечева, ама демек те си викат Ясето. Добре. Защо тук пише Иван Николов? Нека да не обръщаме внимание на това, ами да обръщаме внимание на това, че тя ме нарича лайнар и в същото време искам пак да я видите. Студено личе. Да. Ами така, като си лезе на кралица. Студено личе. Да. Ами така, като си лезе на кралица. Тафа, какво гледах сега? Майко. Не, оп. Студен ли ти? Да. Ами така е, като нямаш дърва и да се топлиш. Нали, не искам да продължавам повече с това видео, защото когато направих миналото, просто знаех, че някой ще напише, че обиждам Ясминчето, че я хейтя, обаче аз просто направих реакция и също и казах за грешката, която беше къпем кучето, но тя така и не я оправи. Все още стои къпем кучето, но нека да... Това е момичето. Наталия Георгиева 123. Пак казвам, може да се абонирате за нея. И... Вау. Вау. Кой е това, бе, човек? What? Добре, нека това беше за днешното видео. И... чакаме още такива. Не, бързкам се. Чао!